Програмата предлага един от най-чаканите за българите стартове – биатлонът 15 км за жени. Най-чакан, защото в тази дисциплина България има медалист от последното световно първенство, медалистка. Това е Катерина Дафовска, която ще видим днес с номер 18. Другата наша представителка в състезанието на 15 км е Павлина Филипова, която ще стартира с номер 30. Ето го и българското знаме. Радостно е, че на комплекса Нозава, тук далеч от България, виждаме българското знаме, виждаме и това българско момиче, което е тръгнало да спори с най-великите, с големите нации в този спорт. Екатерина Дафовска на старт. Нека пожелаем успех и на Дафовска, и на всички наши представители тук на Олимпиадата в Нагано. Успех, Катя, в идните дни. И така, Катя Дафовска вече е по трасето. Историята на дисциплината в рамките на Олимпийските игри е доста кратка. Знаете, че женския биатлон бе приет в програмата на Олимпиадите едва на игрите в Албервил през 1992 година. Там шампионка стана Анте Мизерски от Германия. Ще видите много от тези компютърни новости, уважаеми зрители, в информационното обслужване на телевизионното отразяване на стартовете по биатлон. Виждате в ляво в това кръгче стои цифрата 0, която показва колко грешки е направила дадена състезателка. А по време на самата стрелба, сега с изстрелите на Галина Куклева, вероятно ще покаже режисьора и тези компютърни графики. Междувременно Урсула Дизел стартира в дясно над времето, което тече на Галина Куклева. Виждате 5 мишени. До тях дори организаторите предлагат вече и колко патрона изстрелва състезателката. Виждате как един по един патроните изчезват от този графичен изобразен пълнител, а до него от това кръгче, изобразено в светло и тъмно синьо, фактически един часовник, разграфен на 60 секунди. Всеки един сектор от това кръгче отговаря на 5 секунди и тази графика има за цел да покаже на зрителите какво време използва състезателя за да произведе своята стрелба. Ето го виждате в ляво на тази графика над течащото време. Това кръгче с тези светло-сини и тъмно-сини сектори. За сега Анет Циквеланд от Норвегия е употребила 30 секунди за своята стрелба. Знаете, че това вече е едно не чак до там добро постижение в биатлона. Наближава старта и на Павлина Филипова, втората наша представителка. Тя ще потегли с номер 30. Павлина в момента е 33-та в класирането за Световната купа. Тя направи така едно хубаво постижение, 6-то място. Много важно е как ще започне Катя стрелбата. Знаем, че тя имаше проблеми в началото на сезона. Видях, че на номер 11 през прозореца, че има 0, но това трябва да се потвърди. Просто е хубаво да го видим на екрана. С 0 излиза Катя Дафовска само на 5 секунди и 70 след водачката Сиквеланд. Отлично начало за Катя. Автоматично на второ време я праща това. Много добър ритъм изстреля патроните. Бързо стреля Катя и това е много добро начало за нея. Стискаме и палци да продължи така и до края. Ан Елен Скилбрейт от Норвегия, първа стрелба и за нея. За сега един пропуснат. Куршум
с две грешки Скилбрейт вече така доста намали шансовете си за класиране. Видяхте как моментално... От добрите бегачки и обикновено избират за мис в различните турнири. Може да се каже, че повече няма право на грешка, ако иска да има добро класиране. Виждате, плюс 2 минути от своята сънародничка Сиквеланд. Междувременно слънце изгрява тук на комплекса в Нозава. Времето непрекъснато се мени, много чести промени просто изненадват тук много от състезателите в различните стартове. Ето и Магдалена Форсберг, която е голямата надежда на Швеция. Форсберг е водачка за световната купа през този сезон. Голямото име в биатлона. Тя е световна шампионка в тази дисциплина. Естествено, не забравяме, че и носителка на световната купа. Виждате, Павлина Филипова е с първо време на тази контрола малко преди стрелбището, но това е още в самото начало на състезанието и още много от най-добрите не са преминали, но хубаво е да видим българско име. За първата си стрелба приближава Урсула Дизел от германския тим. Състезателките на Германия преживяха така доста промени през този сезон, доста колизии, бих казал. В резултат именно на един инцидент, който се случи през ноември в Норвегия по време на техния тренировъчен лагер, когато един микробус се подпали при катастрофа и им изгоряха всички ски. Отпадна една от състезателките, която бе доста добре миналата година, Симона Грайнер Петермем. Нейната пушка се запали при тази катастрофа в микробуса. След това тя не можа да намери най-точното оръжие, опита с много нови, но тъй или иначе това е причината, според колегите, с които разговаряхме тук от немската телевизия, Грайнер Петермем да отпадне от състава. Все пак обаче в немския тим има доста добри състезателки, сред които най-известните са Петра Беле и Урсула Дизел. Павлина Филипова продължава да води след първата контрола, а на втората Катя Дафовска е на второ място след Анет Сиквеланд от Норвегия, само на 5 секунди и 7 десети след Анет Сиквеланд. Отлично за сега двете български момичета. Всеки момент Павлина трябва да дойде също за първата си стрелба. Анет Сиквеланд вече на втората стрелба. Тя водеше от досега преминалите след първите 5 изстрела. Отново без грешка Сиквеланд продължава. И така, уважаеми зрители, до сега отлично за двете българки. След първата стрелба, второ и трето място за България в дисциплината 15 км биатлон. На втора позиция Катя Дафовска с едно минимално изоставане от 5 секунди и 7 десети след норвежката Анет Сиквеланд. На трета позиция е Павлина Филипова с изоставане от само 6 секунди от водачката във временното класиране. В момента Ахатова, рускинята Ахатова, даде най-добро време, така че българките са вече на трета и четвърта позиция. Отлично начало. Ето го, виждате в ляво на вашите екрани това подреждане. Дисциплината 15 км е първата от програмата на биатлона тук в рамките на игрите в Нагано. Общо 6 старта са предвидени в този спорт. Двете индивидуални дисциплини за жени 15 км и 7,5 км спринт, плюс щафетата 4 по 7 км и половина. 3 старта за жени и 3 старта при мъжете, също спринта на 10 км, 20 км бягане и
щафетата 4 по 7,5 км. Единственото състезание, в което няма да видим наши представители, е мъжката щафета. Междувременно Наталия Риженкова от Беларус се нареди на трета позиция, така че българките вече са четвърта и пета. Катя Дафовска на четвърто място след първата стрелба, Павлина Филипова на пета позиция и двете продължават без грешка. Виждаме, че 14 състезателки са минали без грешка. Поне първите 14 са без грешка. Разликите са изключително малки. Което поне за сега показва, че всяка грешка моментално, като че ли ще означава намаляване на шансовете за ето я Катя Дафовска, втора стрелба. Браво, Катя, браво, продължава много добре за сега. Да видим на междинната контрола веднага след втората стрелба как ще излезе Катя. Тя е тук някъде за сега. Анет Сиквеланд води след тези 10 изстрела, които е произвела. Ето на тази контрола ще стане ясно Катя как върви. С голяма лекота, като че ли са нейните движения. Второ място само на 13 секунди след Анет Сиквеланд. Междувременно няма промени на първата контрола. За сега пето и шесто място за българките. Лампинен, финландката Лампинен междувременно се е класирала на четвърто място, а на втората контрола е Катерина Дафовска на второ място във временното класиране. Магдалена Форсберг, водачката за Световната купа, първа стрелба без грешка. Интересното е, че след втората стрелба и разликите стават големи. Виждаме, че третата вече е на 2 минути след Катя. Сега вече трета става Ане Бриан, която е по-близо, също с 2 нули, но от тук вече ще започне разтеглянето в класирането. Андрея Грашич, за която стана дума малко по-рано в нашия коментар, в момента се подготвя за втората си стрелба. Тя е пета във временното класиране за Световната купа. Междувременно Катя Дафовска се приготвя за своята трета стрелба. Бавно, но сигурно, както се казва, Грашич без грешка в втората стрелба. Ето сега да проследим и стрелбата на Катя Дафовска. Най-сетне режисьора обърна внимание и на нея. Тук обаче Катя пропусна втория си изстрел. Нищо, все пак една грешка. Да видим как ще излезе веднага след тази контрола. Една грешка за Катя Дафовска. Това е първата и грешка от началото на състезанието. Точно в третата стрелба. С темпото, с което се движи, можем да кажем, че това не е фатално. Все пак Катя излиза на първо място във временното класиране. А това е французойката Анбриан Бутьо. Анбриан е олимпийска шампионка в щафетата от игрите в Албервил. Изключително силна състезателка, вече повече от 10 години сред елита в тази дисциплина. Веднага след Катя тя продължава без грешка. Да видим, ще изпревари Катя, защото виждате, че почти минута по-рано стана, тъй като към времето на българката моментално бе прибавена една наказателна минута заради този пропуск при втория изстрел на третата стрелба. Магдалена Форсберг. Магдалена бе известна преди като Валин, но по-късно се омъжи за един ски бегач. Хенрих Форсберг е нейният съпруг. Тя е доста известна ски бегачка, медалистка от световно първенство в ски бягането. След това се прехвърли в биатлона и доста
бързо проби, за да бъде сега една от най-добрите световна шампионка в тази дисциплина. Все още няма промени в класирането след първата стрелба. Катя и Павлина остават 9 и 10, което така ме кара да мисля, че доста големи са шансовете на Павлина при успешни 5 изстрела на последното и появяване на рубежа да запази това класиране. Няма промени и след втората стрелба. Филипова е втора, Дафовска е четвърта. На третата стрелба споменахме вече, Филипова е първа, Катя отиде на 7-мо място заради този грешен втори свой изстрел и сега Катя на последния рубеж за последните си 5 патрона. Катя Дафовска. Първи да. Втори да. Трети също. Четвърти. Пети, отлично, Катя, една грешка. Въпреки всичко, Катя прави отлично състезание. Каквото и да стане от тук нататък, можем да поздравим това момиче. Браво на Катя. Отлично, превъзходно представяне на българката поне до този момент. Само една грешка и някъде около 5-6 място във временното класиране за сега. Разбира се, тя ще излезе начело, първо място, но имайки предвид тези, които се движат, времената на състезателките, които се движат след нея. Катя направи вече изключително добър старт. От тук нататък е въпрос на шанс. Въпрос на шанс, въпрос на... Тези 5-6 състезателки, които са на изключително малко разстояние от нея, дали ще успеят да направят и те нулите, или всеки един изстрел се значи автоматично на класиране след нея. Амбриан беше на втора позиция след третата стрелба, след Павлина Филипова. Тя вече направи една грешка на последната стрелба и това ще я прати след Катя. Макар че до тук водеше. Разбира се, втора грешка за Амбриан, така че Амбриан отпада от сметките. Виждаме това, за което стана въпрос. Просто най-голямото напрежение, естествено, е на последната стрелба и на последния патрон. Трета грешка на Амбриан, тя вече е извън десетката, вероятно. Екатерина Дафовска към финала, далеч пред останалите. Катя ще финишира с първо време. За да разберем класирането на българката, ще изчакаме, разбира се, и финала на Елена Петрова от Украйна. Катя Дафовска завършва едно отлично състезание, може би... Отлично темпо, виждате как добре се разгъва, това говори за сила. Първо място във времето класиране, една грешка само. Браво, Катя, страхотно състезание. И така се финишира с изцедени всички сили. Ето го нашето за всички приятели в България, сигурно. Родено в Чепеларе, толкова много успехи донесло на България. Стискаме палци от тук нататък, тя да е бягала по-бързо от Олена Петрова от Украйна. Олена Петрова, тази състезателка, която евентуално може да промени нещо в челото на класирането. За сега в това чело е Катя Дафовска. Първо място в временното класиране за Катя Дафовска с 54 минути и 52 секунди равно. На второ място Урсула Дизел, а на трето Павлина Филипова. Първо и трето място за България. Това е голямата опасност за нас. Тук сега се води борбата. Аз мисля, че вече като че ли... Сега ще видим от времето. Да, вече Елена Петрова не е заплаха за Катя Дафовска. Тя спори за второто място. Така че можем да си отдъхнем поне от Елена Петрова. Второ място за Елена Петрова, Урсула Дизел на трето, Павлина Филипова в момента на четвърта позиция, но Катя Дафовска остава начело във временното класиране само с една грешка.
Веднага правим проверка за това кой може евентуално да изтласква българката след четвъртата стрелба. Не може като че ли. Просто трябва да поздравим вече Катя. България има своят олимпийски шампион на зимна олимпиада. Първият в историята. Мила Родино. Тук всички можем да станем прави. Времето и мястото ще запомним с години. 19 часа и 25 минути, 9 февруари. Централният площад в Нагано, Япония. Днес българският спорт има своята Екатерина Велика.